Добре, сега да почваме. Сега 12 вечерта. Виждаме компа какъв е претоварен и сега ще правим нещо. Гледайте. Добре. И това е втората част от Bandicam, записване на игри. Добре, днес ще посетим профила на един много известен човек, Знака. Много известен човек, Знака. Вижте, че ми заби. Знака е the best, брат. Не, Знака е на Знака, Спарко, Веном, Пепката, Химито и още няколко. Съм много готин човек. И така, да продължим, ако му включи профила. И ето профила на Знака, думът на тапелките. Много готини клип ще има, да. И да гледаме друго. Какво да ви покажа, да. И така. Ако искате да пусне някоя игра, която решите. И Hero Zero май не мога, не знам. Абе ще видя.